Скъпи приятели, брати и сестри, в първо послание на Йоан, 2 глава, 15 стих пише така: Не обичайте света, нито каквото е на света. А ако някой обича света, в него няма любов от Отца. Защото всичко, което е в света, желание на плътта, похот на очите и надменност в живота, не е от Отца, но от света. И светът преминава, и неговите похоти, но който върши Божията воля, пребъдва до века. Амин. Скъпи братя и сестри, нека да си зададем въпроса: в нашето ежедневие ние вършим ли волята на Бог? Ние правим ли това, което Бог иска? Ние с нашите действия, с нашите дела, показваме ли, че сме Христови? Показваме ли на околните около нас, че Христос живее в нас и ние живеем в Христос? Показваме ли, че светим? Че сме светило в нашия дом? Че сме светило в нашия блок или квартал, дори населено място? Ако те сочат с пръст и казват: остави го този, вярва в неща, които благословен си. Но ако живееш самия ти в лъжа и заблуда, ако си като вятъра, ако си като морската вълна, ако се лъжиш, когато влизаш в църквата, влизате, пейте песни, поздравявате се, брати и сестри, в църквата, след това излезеш от църквата и започнат пак ежедневните ти неща. Но Христос в ума ти ли е? Христос живее ли в тебе? Този видеоклип, който сега го правя, е за тези, които влизат в църква. За тези, които казват, че са християни. Не го правя за тези, които не знаят какво е в църквата, а го правя за тези, които се наричат Христови. За тези, които се наричат християни. Замислете се, защото трябва. Всички ние трябва да се замислиме. Защото Божието царство наближи. Божието царство идва. Ние готови ли сме? Тук пише, че трябва да го чакаме с нетърпение. А ние с нетърпение ли го чакаме или със страх? Със съмнение ли го чакаме? Дали ние ще бъдем с него или ще бъдем от останалите на земята? Много въпроси има, над които трябва да помислим. Бъдете благословени, братя и сестри.